Вероятно умения. Как си бе, Фенди? Фенди? Що се осрал? Твоя приятел ми каза какво си направил. Чакай секунда. То са твоя приятел Илиян. Каза ми какво си направил. Вярно ли е? Да, човек. Бах ти отвратителния. Да момчета да лапаш, човек. Сега. Добре, като ми доставя удоволствие, какво да направя? Не знам, брат. Отвратително е. Готовки не има натаскалото, човек. Където мога. То поне да беше хубаво момчето, ма... Само то ми върза, разбираш ли? Отвратителен си. На баш и друг не ти отговаря на те. Никой, брат, ти си лутия, топси. На кринджа, слушай за един съвет. На кринджа отговаряш с кринж. Наистина прав си. Трябва на те. Като говоря и спомням гласа, човек. Ами давай, аз много май ми от телефона нещо. Не знам го. Я виж сега, кажи нещо сега. Нещо. Чуваш ли си гласа? Чувам го, брат. Много силно даже. От връзката ми идея знам, ако искаш маска. Добре, бе, брат, тебе съм те виждал в тиктока. Аз в CSGO съм те виждал. Нека, в CSGO ли си ме виждал? Да, бе, цъкали сме, разцъквали сме, не помниш ли? Не, бодалка чува, брат. Нали цъкахме CS, бе? Кога, бе, година? Преди 4-5 месеца. Си се объркал човека. Цъкахме, бе, ти много цъкаш, човек, дойдеш по 3-4, брат. Излиза ти с помпата ги помпиш, брат. Че ги трепя, ама не съм играл с тебе, брат. Що бе, брат, не ме ли помниш от Дискорда, бе, човек, цъкахме CS, бе. CSGO, 1.6. Сега се сетих, CSGO 1.6. Абе, къде е мамо, къде е? Не знам, брат, Рил, пуси се, бе. Че се, брат. Питай го и тебе къде е, майка. Кажи ми! Виж какво прави сега. То нищо не прави, бе. Гледай тук, как ни прави, хуйо. Нищо не прави, бе. То ти куче не може да не прави. Точно като мене идва да ма скача мене. Ама то нищо не прави, то бах ти кучето. Бе, виж какво ще ти кажа, нещата майна, защото ми си приятел. Пускам се на там. Значи, ако ма пускаш на някой TikTok, на някой такой, братле, че ако са кълна, имам едно лавиш да не са кълна, ще имам и дразни. Ще съм нормален. Няма. Каква е опера, заради кой е операция? Една катастрофа прави. С мотор ли каза? Кола. И с каква скорост са блъска? 160 км. Колко? 160 ли? Много е, човек. На магистралата ли? Не, в града. В града? Да. Ма те не ти ли взеха книжка? Аз не бех шофьор. Не с книжка. Не карах аз. Не кара ти, Бе, викам 160, в града стои нещо, къде може да се разви на около Ръсъл. Едно влизане в града. Да. Едно завойче дрифт, един приятел. И остана. Приятел ли сте? Не. Мисъл, че го заряза деца боса. Без това нищо не става. Бах ти. По живота съм. Бе, важно ти, че си жив, бе. И откъде си? От Ямбол. Града. Чувал си го, бре. Браво. Ми да слягам. Карти ли правиш? Фокус с карти. Карти, братле, знаеш как е? Откъде ги взе, бе? Ето те тука, виж. Ето те тука. В смисъл, продаваш тениски? И двамата ли продавате тениски? Да, бе. И имате сайт? Ами не, още ама
Ще имаме за напред, смисъл, още го мисля. И къде ги продавате? Инстаграм. Имате си профил си там. И кой ги взема? Много хора. Не са много, мисля такива. Пускате ли реклами? Реклами или? Реклами, още не. То ние сме нови. То много пари сте изкарали. Как за от тениски? Това е от 1000 лева са, брат. Първата тениска, брат, и една тениска на 1000 лева. Не, давахме около 20 или 30 тениски, нещо такова сме, да. И 20 тениски сте изкарали 1000 ли? Брат, не са всичките пари от тениски, какво са насрал? Какво? Не са всичките пари от тениските. Отде ги взе, брат. Мислех, че сте... Имаме ги, печелим ги, брат. Как отде ги взехте, бе? Камери сме, имаме крипто, брат. Крипто ли? Да, бе, купуваме неща за по 20 евро и даме за по 8 лева, брат. От в криптото ли? Не, бе, брат. Бяхме купили едни такива Travis Scott Air Force бате за 40 лева, от Panda Buy ги продахме за 800 лева. И такова върза са пичате, ли? Какво? Върза са пичате, че са 800 ли, или? Брат, ние ги скамваме в OLX. Брат, знаех си, скамари. Аз също при малка казах ги скамваме. Аз съм на 12 години от време си, че ще го имам това, лъти си. Бали мамо, от мама и тати ли, пък ви искам? Мама и тати не съм искал от една година, нещо такова. Ти, значи правиш ги работите, това е истината. Скама е истината, те ли? Буквално е това, брат. Няма да искам от мама и тати. И как се вързва, че са 800 лива, човек? Моля? Как хората се вързват, че са 800 лива, пък са 40? И брат, защото съм едно към едно и с някакъв да... Чай, Има ли хора, дето са репортвали, примерно? Половината пичове в България, те дето и гледаш в Инстаграм, дето продават неща, с тия си флексал пари. Половината пичове в Инстаграм, нали знаеш, че нещата им са от Panda Buy? Panda Buy, викаш, те ли? Не знаеш какво е Panda Buy? Не. Сайт. Брат, виж, седи. Няма как да не си чул какво е Panda Buy. Сайт бе, сигурно. Стой. Не е ли сайт? Ко? Приложение. И взимаш ги... Това всичкото е гледаш, това всичко е го виеш, брат, са реплики на много известни марки, брат. И ти като го вземеш това нещо за 40 лева и обувките, например, ти продаваш за страшно много пари. И има ли някакви репорти да се оплакват хората? Чай, че не мога да чу, искам да намаля малко, също чу. Чай да усиля микрофона, чай. Има ли хора, дето са оплаквали? Не, в смисъл, аз, например... Един от най-успешните такива български сайто е Kicks България, дето Kicks България ги спонсорират страшно много. Покажи ми якето, виж якето, дай якето. Брат, тия обувки оригинално струват 1500 лева, а то няма грешка по тях, между другото. И не мога да кажеш, че са... Имат всичко, етикети, всичко. Я дай якето. Бахте схемата. Марката Trapstar, знаеш ли? Тъс не съм я чувал. Няма къде си от Trapstar. Това яке. Той сдава, знам го бе, брат. Това яке оригинално е 500 лева. И хората го взимат, или? Бро. Това ти казвам, в България страшно много хора почнаха си карат пари с това нещо.